Няма такава цена в цялата страна, бе! Прави като с дамаджаните. Специален поздрав за Гошо от почивка. Къдете един процесор. Специален поздрав за Иван Ванчев. Къдете един охладител. Специален поздрав за всички мои последователи. Понеже черния петък дойде, сега ще пускаме намаление, цял месец да работим за безпари, за вас, да има за вас, за хората, що сме AllStore.bg. Колегата освен това вика, няма да правим черен петък, вика, братле, ще правим цял месец, ще пускаме 4 топ модела конфигурации, които ще са намалени цял месец. Да има за хората. Ясно, викам, окей, братле, без пари ще стоим да има. Не се шегувам. Това е абсолютен факт. Измислихме ви топ 4 модела. Бюджетен клас, среден клас, висок клас и ултрависок клас. В момента ви представям средния клас, който става за абсолютно всички игри на пазара, бе, пичове. Всичко могат да цъкате на него. Абсолютно всички игри на Full HD с високи настройки, много висок FPS. Това е най-продаваният ни модел, който по принцип е на 2000 лева. Сега ще ви го предложа с отстъпка. И то ще има цял месец тази отстъпка, която почва сега. В момента. Показвам ви го. Ами имаме геймърс компютър, който става за абсолютно всичко. Понеже има 6 ядрен 12 нишков AMD Ryzen 5 7500F. Охлажда го дигитален охладител, който показва в реално време градуси за процесора. Видеокартата ни Nvidia RTX 5060. Имаме инсталирана 32 ГБ RAM, DDR5, 6000 мега трансфера, 1 TB SSD, NVMe, Gen 4 и всичко това е монтирано на дъно без 650 чипсет с 650 вата 80 плюс бронз захранване. Всичко това с супер готина кутия на Cam Dias. Компютъра идва инсталиран с Windows 11 Pro, напълно актуализиран, пълна гаранция, чисто нов, направен с чисто нови компоненти. Може да се вземе и на изплащане. Редовната цена на този компютър 2000 лева. Сега ви го предлагаме цял месец на 1899 лева. Що сме AllStore.bg? Защото първо мислим за вас, повтарям го това 18 000 пъти. Брада ми излезе на езика, но това е нашия начин на работа. Като ви казвам, няма такава цена в цялата страна, значи няма. Защото сме единствените в тази страна, където не ги е страх да работят, първо мислят за клиентите си и това е начин на работа. Ако се замислите, ние сме избрали да работим повече, да мога да ви предлагаме по-добра цена. Не за 2 дена да станем чорбаджи, където се вика, но това не е идеята на видеото. Идеята на видеото е една реклама, да ви покажем, че ние сме най-добрите и предлагаме най-доброто на пазара от към техника, хардуер и особено геймърски компютри. А особено, освен черния месец, който правим, имаме и Viber група, която Viber група всяка седмица пускаме топ и яки предложения. Там се влиза супер лесно, като първо влезете в нашия онлайн магазин на AllStore.bg и най-отгоре има изнесен банер. Цъкате на банера и веднага сте в групата. Там всяка седмица ви обещам топ и яки газарски намаления. Ако искате тези оферти, пичове, да не спират, единственият начин е да ударите лайка, да коментирате за алгоритъма, да споделите това видео с приятел. Ако искате да изчакате високия клас или да си вземете бюджетен клас, или най-добре се абонирайте за канала, ако искате да виждате всяка седмица топ яки предложения, съвети от мен за всичко, с което мога да ви помогна.